Времето рали ни тече. Направо изтича. Бързо изтича, бързо казвай каквото ще казваш. Не знам колко време имаме, но ще разберем колко време от него да ни направят тези красиви визитки. Аз съм човек, който ги направи. Интересното при вас беше, че звездичката и сърчицето символизираше, доколкото разбрах двамата водещи на предаването. Точно така е. Сега, ако разкри нашата тайна пред всички зрители, защото те не знаех. Добре. Първият, който го казва, наистина. Сериозно? И може би, защото аз съм ги правил. Кой мислиш, че е сърцето и кой мислиш, че е звездата? Ами да ви кажа, със сигурност и двамата сте звезди, пък на кой колко е голямо сърцето не знам. Така че може би вие трябва да си определите и да решите кой какво е. Добре, хареса ми Смъкна се отговора. много добре, нали? Да. Знаеш ли всъщност, че Васко е така ръководен орган в фирмата, която движи всичко това, да прави реклама, да прави визитки, да забавлява дори хората и изпълнява много интересни поръчки, за които сега ще ни разкаже. Основно нашата дейност е в изработката на сайтове, в тяхната поддръжка. И ние, понеже телевизията си има сайт, нали? И затова те потърсихме само за визитките. За визитките. Няма проблем. Точно затова ние сме се развили във всяка сфера, свързана с рекламата, за да може капризен всеки един наш клиент да бъде удовлетворен. От сравнително скоро, да речем от една година, вече се занимаваме и с светещи табели, свързани с поставянето на сгради, заведения, дискотеки. Външна реклама. Всякаква външна, включително и вътрешна по баровете. Като решим да отворим бира с караградски забивки и ще ни направиш. Идеално. Даже може един дюнер да ви направим от плексиглас. Колко време занимаваш с това и как започна всичко? Историята ми е малко дълга, въпреки че не съм много възрастен, както си личи. Обръщаме часовничето и времето ти започва сега. Имаме време, добре. Окей. Завърших много хубава гимназия, национално професионална гимназия по полиграфия и фотография, със специалност графичен дизайн. И още в 12-ти клас една рекламна агенция ме потърси, направи конкурс. Очевидно, явно се харесахме, започнах да работя за тях. 2 години работих в агенцията и след време за първи път някой ме потърси на частно, така да кажем, любимия ни момент. Защото ти преди това си работил само на държавно. Но тогава работих на твърда без пари. И беше много готино, няма спор. Потърсиха ме на частно, един хубав наш клиент, доста голям. И така и започнахме, направихме му един сайт на него, т.е. тогава само аз го правих още. Постепенно видях, че всъщност е доста по-хубаво да работиш за себе си. Отделих се от голямата агенция и, както виждате, вече имам собствена. Имам малък екип от много солидарни, много готини хора, млади, готини като всички нас тук, събралите се. И така, с разбирателство, разбира се, с компромиси, с голямо желание и с търпение се получават нещата. Нашите клиенти стават доволни. Останете с нас, защото след малко продължаваме разговора с Васко. Продължаваме разговора ни за бизнеса и младите хора. Пред нас е Васко, който ръководи цяла рекламна агенция. Колко време вече имаш фирмата? Фирмата, мисля, че вече гони 3 години и половина. Но това ви казвам, тя се развива постоянно, развива се много динамично и сроковете случая няма значение. Просто всичко е до желанието, което влагаме. Край, точно. Да, ама ти си наистина голям професионалист, защото времето изтече, явно с този часовник обичаш да работиш. Не случайно седям бюрото. Обръщаме го обратно и ти задаваме следващия въпрос. Разбрахме, че всичко започва с това, че ти си бил стажант, оттам се отделяш, започваш да правиш фирмата, ти сам я ръководиш. Колко човека ти помагат? Ами, хората, които ми помагат, всъщност не са от фирмата. Мисля, че това е ясно. Всичко започна благодарение на помощта на родителите ми. Те ме насочиха, всъщност съветите и така нататък. Оттам нататък всичко беше от страна на приятели. Без приятели да нямам нищо в момента, както се казва. Приятелите са хората, които ми помогнаха за клиенти, разпространяваха ме от уста на уста, което е изключително важно. Приятелите са много ценни. Какво да ви кажа? Значи рекламата от уста на уста май ще е най-ефективната. Да, само че трябва да познаваш много хора. Това е основното нещо, трябва да познаваш много хора, трябва да си точен с тях, изключително важно е това нещо и да не се издъмвате помежду си. А сега вече? В момента вече си имаме и платена реклама, плащаме на различни места, в различни медии, разпространяваме се в интернет.
по-рядко в радиото, но имаме и такива реклами. Отделно много печатна реклама, листовки, бланки, брошури, по офиси разпространяваме, отделно всякаква реклама, която получавате, съм сигурен във вашия офис, така пращаме и ние. Връщаме часовника за следващия ти въпрос. С какво се гордееш най-много от нещата, които ти си направил като продукт, освен, разбира се, с тези визитки, които са нашите? Най-красивите. Визитките определено са доста интересни. А с какво се гордея? Мога да кажа, че се гордея с всеки един проект, в който съм участвал аз. Аз съм правил и хората, с които работим заедно сме го правили. Може би най-сладкото нещо е изработката на нашия фирмен сайт, понеже все пак той си е нашия. Точно така, нашия. Там беше свободата пълна, доста нестандартен. Какво най-често си избират хората? Клиентите са два вида според мен. Едните са много претенциозни и знаят какво искат, другите са не толкова претенциозни и не знаят какво искат. Разбира се, ние харесваме не толкова претенциозните, понеже те ни дават по-голяма свобода. В крайна сметка ние сме, може да се наречем и като студио за дизайн, т.е. разполагаме с добри дизайнери, млади хора отново, разбира се, готови да развихрят въображението си при първа възможност и тогава ние показваме тяхната идея, ние реализираме. Обръщаме часовника и е време за следващ фундаментален въпрос. Кажи сега, този бизнес твой успешен ли е, сега не ни мотай? В смисъл, искате да ви вкарам в него, ако е успешен или директно? Да, ако ще вземе повече пари, идваме. Аз съм учила графичен дизайн, така че горе-долу ще се справим. Супер, при мен никой не е учил, но всички разбират от графичен дизайн и от програмиране. Бизнесът е успешен, доколкото има желание. Пак всичко се върти, така да кажем, около желанието и това колко си... Нахален не е хубава дума, но определено в сферата на рекламата трябва да се и нахалства, да се упорства, трябва да си постоянен и трябва да се научиш да доста откази да поемаш. В този начин така хем се изграждаш, хем следващия клиент вече знаеш как да го обработиш по-лесно. Готино ли да си шеф на себе си? Гледайте Градски забивки и след рекламите. Градски забивки продължават, а с тях и темата за бизнеса и младите в бизнеса. Продължаваме да си говорим с Васко. Мен ми е интересно какво те вдъхновява да правиш нещата. Имаш ли си гадже? Дали си имам гадже? И всъщност липсата на такова или наличието те вдъхновява да работиш? Мисля, че нещата не са свързани. Изненадахме го, видя ли? Определено ме изненадахте. Сериозна приятелка си нямам. Значи вдъхновението не е оттам. Вдъхновението не е оттам. Вдъхновението може би банално звучи, но от крайното стискане на ръцете с клиента и от момента, в който се подпише чека. Разкажи ни как става целият процес. Идвам аз сега тук, искам да ни направиш визитки и какво се случва. Как се пазарим за цена, за визия, за срокове? Първо, както казваш, идваш при мене. Хубаво е да дойдеш наистина при мене, понеже сме много в този бранш. Разбира се, изслушвам те, каква ти е идеята. Може би правиме някаква скица, нещо. Показвам ти примери, други визитки. Оттам нататък вече започваме да говорим какво съдържа визитката, примерно, понеже на вас сме ви изработили визитки. Какво искате да има като информация и оттам вече ви предлагаме различни видове картони, ефекти и според вашите желания може да се направи почти всичко. Срокове и цени съответно. Срокове и цени. Цената ви я казваме след като проектът е готов и определиме какъв печат е. С какво печелиш твоите клиенти? Въпросът ти интересен е определено. Не съм сигурен винаги с какво печеля. Дали с това, че убеждавам хората, дали имам тази дарба да убеждавам или просто с това, че се опитвам да им помогна, не просто да им взема парите. В крайна сметка идеята на нашата рекламна агенция, говоря от името на всички в екипа ми, е да сме полезни на хората. Обръщам часовника за времето, слагам го. Какво е всъщност един млад човек да си има своя фирма? В днешно време мисля, че всеки иска да е шеф. Не мислете, че това лесно ли е да си шеф? Как да ви кажа, смисъл, на мен ми харесва, понеже съм шеф на себе си, аз разполагам с времето си. Шеф звучи много преповдигнато. С хората, с които работя, може да се каже, че никой не е шеф. Просто аз съм човека, който организира работата, намира клиентите и в крайна сметка прави разплащането помежду ни. Важен е екипа. Не кой е шеф, кой е отдолу, кой е отгоре.
всички сме равни в момента, в който трябва да свърши работата. Васко, ти разбрах, че учиш и много обичаш да се забавляваш. Като всеки млад човек, как успяваш да съчетаваш нещата? С желание, голямо желание. Наистина уча нещо много различно, което казва още един път в ВИАС пътно строителство. Последна година магистратура. Изненадани. Определено. Аз си мислех, че учиш графичен дизайн. Не, смятам, че човек може да съчетава нещата, стига да има желание и трябва да се развива в много сфери. Това, което работя в момента, е нещо, което ми се отдава и може би винаги съм искал, а пък мечтата ми е да се занимавам с строителство. Какво ще построиш в София? Щом ти е мечта, със сигурност си мислил какво би построил, ако имаш тази възможност. Изтърка се вече магистрали се строят, затова ще почнем да реконструираме старите пътища. Разбрахме, че желанието е в основата на това да разпределиш времето. Обаче, аз си мисля, че ти като си шеф сам на себе си, искаш да изкарваш много пари да работиш денонощно, така ли е? Всъщност работя основно през нощта, точно защото съм си шеф само на себе си. През останалото време, разбира се, купонясвам. Много е готино. Стига да можеш да си позволиш с по-малко сън и да бъдеш продуктивен наистина и да качествена продукция да изкарваш. Може. През нощта се работи, учиш се рано сутрин, през деня се върши друга работа, дискотеки, заведения, приятели. Как определяш свободното време да бъде еди колко си спрямо другото, в което си зает с твоите дейности и работни? Задължително първо е работата. Просто няма как, когато са намесени пари, особено и договори и сериозни ангажименти поети към хора, в случая клиенти наши. Това е на първо място. За съжаление, университета, ученето понякога е на второ място, но няма как. И излезе тъжно за купоните, но всъщност има доста време и за тях. Ти си вечният студент. За сега се движа всичко наред, както трябва да е, така че се надяваме, че на време ще завърша. Тук има едно много готино нещо на твоето бюро. Не е важно да си готин, готино е да си важен. Ти сега готин ли си или си важен? Това ти ще кажеш. Готино е да си и двете, така че... Каква е тайната за добрата комуникация между хората? В случая при теб идват всеки ден много клиенти. И да си искам с тях. Гледаш в очите като нас и камерата. Да. И искаш да кажеш, че не лъжиш никога, никой? Това никой не може да каже. Но и се избягва. Не е хубаво, просто понеже рано или късно всичко се връща. И то може да е в неподходящ момент. Какво би казал на хората, които ни гледат? С две думи, да си направят ли бизнес или не? Струва ли си жертвите, усилията, безсънието или не? Говориме за младите. За младите задължително. Всеки, който има мечта, трябва да я реализира. Не да се опита, а да го направи. И не да се спира с това колко пречки има пред себе си, а просто да седне, да помисли, да говори, разбира се, първо с родителите си, понеже това са хората, които са най-близки на всеки един от нас. Оттам нататък да се консултира. Няма как, трябва да се плати за това нещо и да се реализира. Всеки може да си направи фирма, абсолютно всеки. Важното е тази фирма да има дейност. Намери си своята ниша в пазара и я разви, няма да съжаляваш. Прекрасен финал. Другото важно нещо за нашите скъпи зрители е да продължават да гледат нашето прекрасно предаване. Те не е нужно само да са млади, всички сте добре дошли. Заповядайте, още малко ние продължаваме. Това са градски забивки.